Аз не мога да кажа кой родител е прав, кой родител е грешен. Но има нещо, което аз го наричам проводимост. Начинът, по който аз съм възпитавана, възпитавам детето си. Което от една страна е добре, от друга страна не. Ако аз съм дете на токсични родители, съответно моето разбиране също е токсично спрямо живота и света. Затова е важно ние като личности да се развием, да сме съзнателни, да сме мъдри хора. И тук е важно да намерим баланс. Много важно е да възпитаваме балансирано децата си. Да знаят, че са обичани, да знаят, че са подкрепени. Важно е детето да може да отиде и да каже, че е направил нещо, свободно да го каже, да може да сподели свободно и заедно да бъде намерено решение за проблема. Не можем да оставим едно дете само да се справя. Много важно нещо е, когато той има нужда от нас, ние да сме там и да го подкрепяме, да го научим да бъде самостоятелен, да го научим да бъде личност. И много важно нещо, да бъде личност и да бъде уважавана личност. Самото то да се уважава, да има една добра самооценка за себе си, да има разбирането кой е той, какви са неговите качества, да знае успехите си, да може да се радва на успехи. Тогава можем да говорим за една добра възпитана личност. Тогава можем да говорим за успяваща личност.